Преминаваме направо към разговора в тази трета част на предаването ни в развитие. Заедно студио сме с директора на Софийската стокова борса Васил Симов. Ще говорим всъщност за подема при ценовите равнища, на които достигнаха и се търгуват основни селскостопански култури. 2020 определено беше годината на селскостопанския сектор. 2021 година се разделят мненията за това какво предстои, защото в момента формацията на ценовите равнища е в backwardation. Това означава, че спот цените в момента са по-високи от бъдещите очаквания, които калкулира в фьючерсите на основни селскостопански култури пазарът и инвеститорите. Добър ден, господин Симов. Много се радвам да ви видя. Благодаря ви, че сте с нас днес. Правят се всякакви паралели с 2012 година предвид резкия скок в ценовите равнища на общия дори селскостопански индекс, измерван дори и в Bloomberg. Имаме ли някакво основание да говорим за някакви прилики с 2012 година, когато селскостопанските продукти скочиха, суровините, базовите суровини скочиха драматично? Има аналогия, тъй като през последните 10 години бяхме свикнали цената на основните зърнени култури, оттам и на основните хранителни стоки, да бъде относително почти права линия с много леки флуктуации. 2020 изненада пазарите, изненада и експертите, и хората, които се занимават с прогнози, тъй като котировките през 2020 започнаха много стръмно да качват нагоре и да минем тези рекорди, които имахме в цената на пшеницата, цената на царевицата, до някъде на соята през 2012 и отчасти 2013 година. Така че последните котировки за края на 2020 година вече надминават по стойност стойностите, цените от 2012-2013. Кое обославя сегашният супер цикъл? Защото последните години от 2012 насам пък видяхме обратния застой, дори понижение, отстъпление. Кое сега доведе това надуване на котировки? Аз бих казал, че са няколко фактора, които влияят. На първо място изпреварващото потребление пред производството. При почти всички хранителни стоки, оттам и зърнените култури, пшеница, царевица и слънчоглед най-много, се наблюдава в пъти по-голямо ръст на потреблението, отколкото ръст на производството. Това е единият фактор, който кара пазарите да вървят нагоре. Втория фактор е чисто спекулативният фактор, а именно доста инвестиционни фондове започнаха да инвестират в фьючерсни операции към стоки. Като че ли ценните книжа до някъде, дори бих казал и златото, минаха малко на по-заден план и желанието да се спечели повече от така наречената фьючерсна търговия при стоките е малко по-голямо и носи вероятно по-добри печалби на инвестиционните фондове. Но пък тези фьючерсни сделки започват да помпат, да качват котировките и на спот пазара. И вие казахте много правилно преди малко, че в момента спот цените са по-високи от фьючерсните цени, да речем за мартинската пшеница или мартинската царевица. Така че тези два фактора, а може би до някъде изтъписването от пандемията през последната година, тази несигурност кара инвеститорите да търсят нови полета за своите инвестиции. Нова действителност ли е тази действителност, в която Русия взе решение да ограничава износа на зърнени култури? Това се говореше още от края на миналата година и сега се очаква, доколкото аз изпомням, на 15 февруари да стане факт въвеждането на експортни такси за зърнените култури от Русия. И това няма как да не повлияе на световното търсене и предлагане на зърни култури. Тъй като Русия с Украина, а до някъде бих казал и Казахстан, защото те също изнасят през Черно море, имат експортен потенциал някъде 70-80 милиона тона, които могат да излезат през Черно море и те са сериозен фактор за цената, която може да бъде или срината, или вдигната нагоре. И това решение на правителствата на Русия най-вече, което е най-големият производител от региона, да се въведе експортна такса, при всички положения ще намали предлагането на зърно по световните пазари. Тъй като се предполага, че с тези експортни такси до известна степен се цели задържане на зърното в Русия, може би за месец, може би за два,
И тогава на световния пазар ще има малко по-слабо предлагане, а доста засилено търсене, което отново може да очаква цените да тръгнат нагоре. Сега вие имате, и предлагам да унагледим разговора ни с графики, съдържащи се и на Софийска стокова борса на сайта, когато говорим за Черноморския басейн, за пшеница и прочие, да видим какви са и тенденциите, разбира се, и какви са възможностите пред България. Колегите сега ще пуснат и съответните графики, които засягат темата ни. Ето ни сравнителен анализ на цените на хлебната пшеница в България и водещи борсови пазари в северното полукълбо, обхващащ периода декември 2019, декември 2020 година. Цените са в щатски долари за тон. Точно така, в синьото, това е последната 2020 година, в края, а жълтото или оранжевото по-скоро на графиката е за предходната 2019 година. Вижда се, че на всички по-големи пазари за пшеница, като почнем от Щатите, Германия, Франция и най-вече в нашия регион Русия, Украина и България, последните три стълбчета, имаме ръст на цените в едногодишен мащаб от януари до декември 2020 година. Като най-малък е ръста в Съединените щати, първата колонка, там ръста е около 11%, докато в Германия, втората група и Франция, там ръста е от 20, 34% за Германия и 28% за Франция. Винаги Западна Европа е с малко по-високи стойности в сравнение с Съединените щати като ръст на цената. Просто защото в Съединените щати има по-голяма възможност за предлагане на зърно, докато Западна Европа е с по-ограничени възможности. Изненада за мен са Русия и Украина, които имат за 2020 година ръст от 30% в цената. Слагам януари спрямо декември 2020 година, което е много. Наистина е много. Ако има ръст някъде от типа на 5 до 10%, бихме казали това е нормално, инфлация, пазарна конюнктура, но един ръст от 30% вече е доста над очакванията дори и на специалистите. Обяснение? Обяснението е, което и казах преди малко, засиленото търсене на зърнени култури, най-вече на пшеница, не само за храна, а и, както казах, за инвестиция от страна на големите инвестиционни фондове. Предполага се всъщност, че селското стопанство и въвеждането на нови технологии всъщност водят до изключителни добри реколти. 2021 година също се очаква да бъде, може би, рекордна, защото се очаква и да не е толкова суха годината, което е добре за есенните насъждения. Ще се промени ли, ако реколтата е наистина исторически висока, нещо в търсенето? Защото това са изключително чист пазар, който се базира на търсене и на предлагане и на нищо повече. Да, ако е само търсенето и предлагането, по-добрата реколта, всички земеделски производители очакват по-добра реколта. Въпреки, че има една индикация за Южна Америка, че там пък се очаква реколтата 21-ва да бъде по-слаба в сравнение с реколта 20-та, но земното кълбо е голямо. Лошото е, че при пшеницата не се влияем само от пазарните фактори, а и от чисто спекулативните фючерсни операции, които инвестиционните фондове правят с цел постигане на печалба. Ето е графиката всъщност, която производство и потребление на пшеница в световен мащаб в милион тона, всъщност, което ясно показва, че търсенето догонва много съществено. Да. Виждате, за последните 10 години, мисля, че е графиката, стремглаво нагоре расте производството, това са сините стълбчета, а потреблението също расте нагоре, като за последните години потреблението изпреварва като темп на развитие, като темп на увеличение производството. И от тук и движението на цената нагоре, въпреки че някои анализатори ще погледнат графиката и веднага ще кажат, да, виждаме как производството расте. Расте, но наред с него расте и потреблението. И ако се върнем 10 години назад, виждаме един ръст някъде от около 20% за производството на пшеница в световен мащаб. Така че, може би изненадващо, но това е характерно и за борсовата търговия. Не само търсенето и предлагането прави цената, но и другите чисто спекулативни операции, които се извършват на фьючерсните пазари. Има ли също толкова интересни факти при царевицата? Също много важна култура за българската действителност, например.
Царевицата, първо трябва да отбележа, че е най-произвежданата зърнена култура в световен мащаб. Те надвишават, царевицата надвишава пшеницата някъде с около 20-25% по производство в световен мащаб. Най-големият производител на царевица, това са Съединените щати, и те като че ли са и нещо като маркетмейкери, както ги наричат. Както тръгне тенденцията, да, както тръгне тенденцията в Съединените щати, по същия начин върви цената на царевицата и в Западна Европа, и ние в нашия Черноморски басейн. Царевицата винаги е била с около 5-10% по-евтина от пшеницата, като правило. Но виждаме, че през настоящите месец и половина на новата година и в края на 2020 година цената на царевицата се стремеше да достигне цената на пшеницата. Поради засиленото търсене на царевицата, естествено за фураж, най-вече за фураж, и оттам доста така ориентирани производства има и към производството на спирт, на други така енергийни... Заместители на захарта също. Така. И на захарта също, да. Фруктозоглюкозния сироп също е... Да, така че при царевицата също наблюдаваме един темп през последната 2020 година, по-високи цени в сравнение с предходната 2019. Но като че ли това беше характерно и е като емблема на 2020 година, не само COVID-пандемията, но увеличаването и такова чувствителното увеличаване на цените на зърнените култури, най-вече пшеница и царевица. А все пак това нова действителност ли, ако говорим за двете най-масови отглеждани култури, царевицата и пшеницата преди това, не достигнаха ли вече ценовият пик, от който може да очакваме известно отслабване, независимо от факторите, които са на лице да подкрепят търсенето и спекулата с подобен род? Погледнато чисто, разбира се, статистически, да, назад във времето на графиката. Абсолютно съм съгласен, и точно тази графика виждаме в момента. Това е движението на царевицата на три важни пазара. Съединените щати, Украина и Франция. Виждате как доста чувствително, особено през втората половина на 2020 година, цената е тръгнала нагоре. А ако погледнем, точно тогава е периода след октомври-ноември, когато царевицата е прибрана и започва активната търговия от страна на производителите. Най-вече се опитват да продадат своята продукция. До тогава, ако погледнем от януари до малко след средата на годината, цената се е движила почти плавно. И от тогава започва стремглавото покачване нагоре, като в Съединените щати, пак повтарям, най-големия производител на царевица в света, отбелязваме ръст от 37% за една година в цената. И пак се връщам на факта, че ако е в рамките на размера на инфлацията, ако е в рамките на 5, 6, 7, 10%, това е нещо нормално. Но 37% ръст вече тревожи борсовите анализатори и специалисти, но това е действителността. Засилено потребление и няма как, предполагам, че ще ме питате как ще се отрази на останалите хранителни стоки. Ами царевицата е тази фуражна култура, от която зависи месото, млякото, ако погледнем... Това е базова култура, която... Базова култура, да. Както пшеницата е базова култура за хляба и всички тестени изделия, то царевицата е пък тази базова култура, която влияе върху месото и млякото и всичките месни и млечни продукти по-нататък. Думата е инфлация. Да. Производството. Да, въпреки засиленото производство, потреблението, отново бих казал, инфлация и... е много по-голямо, отколкото производството като темп на... Ето и слънчогледа, всъщност. Слънчогледа е тази... Графиката на това е по-скоро суровото олио в Ротердам. Да, сурово слънчогледово олио. Да. Това е най-поскъпната стока за 2020 година и виждате, не спира този тренд, който е ясно определен почти от месец март, ако не се лъжа. Върви в посока нагоре. Последните котировки на Ротердам са около 1300 долара на тон. А сме стартирали 2020 година около 780, малко под 800 долара на тон. Виждате какво чувствително 60% увеличение на цената, и то на една борсова култура, каквато е борсова стока, имам предвид слънчогледовото олио в Ротердам, което се търгува. Като казвам слънчогледово олио и Ротердам, това е световния пазар на слънчогледово олио. Да, да. И всички държави се съобразяват с него, така че няма начин да не се отрази и на цената в България, и то се отрази. А причините отново бих казал, засиленото потребление на слънчоглед и оттам на слънчогледовото олио расте в цена нагоре. Господин Симов, искам да приключим разговора с въглеводородите и действителността, такава каквато е и вие виждате в Софийска стокова борса. Но нека първо да видим един
коментар по тази тема, който обсъжда въпросът не поскъпна ли петролът прекалено много за прекалено кратко време. Да чуем какво се казва в този коментар, след което ще се върнем, за да довършим разговора, свързан с енергийните суровини. Сил, въпреки ралито, забелязваме известен скептицизъм, че цената на петрола е стигнала твърде далеч за кратко време. Да, най-големият независим трейдер Вайтъл, както и конкурентите му от Гънвор, изразиха предпазливост прямо големия ръст на цената на петрола. Вижте WTI, който в момента се търгува в Азия. Той е в горния сегмент на 57 долара и се насочва към 60 долара за барел. Голямата картина на петрола показва, че той рязко се връща под 60 долара от времето на март и април. Това е повече от 60% ръст спрямо октомври и ноември. Подобно е и положението на Брент, който е най-скъп от повече от година. Тревогата на анализаторите е водена от техническите показатели, според които петрола е свръхизкупуван. Освен това и заради твърде голямата еуфория от поствакцинационното търсене и от управлението на предлагането на ОПЕК. В момента Китай води потреблението. Потреблението на Китай изпреварва пред пандемичните нива. Има тревога, че останалата част от света може да не успее да навакса с търсенето и че само Китай не може да потрепява по-бързо, отколкото в момента. Акциите на големите петролни компании следват ръста на петрола. Какво става там? Наистина, имаме рали на големите петролни компании. Ако погледнем най-големите имена от началото на годината, те записват двуцифрен ръст. Diamondback Energy, Marathon Oil, Exxon. Те записаха големи ръстове, като първо изпревариха S&P 500. Това е интересно при администрация на демократите, която иска да намали използването на изкопаеми горива. Голяма част от програмата на Байден не подкрепя петрола и някои анализатори предупреждават, че може цената на тези петролни компании да не е устойчива, особено след като демократите настояват за ускоряване на трансформацията от изкопаемите горива. Ако погледнете терминала, ще видите завръщане при Brent и WTI и това в момента се добавя към еуфорията от ваксините и оптимизма за действията на ОПЕК. Това води ралито в момента. Господин Симов, трябва ли да вкараме и петрола в графа необясними събития? Ако ги погледнем в едногодишен план, една година преди днешния ден, това е също доста странно движение на котировките на петрола, тъй като стартираше годината 2020 година някъде около 50-55 долара за барел, но в месеците, края на март, особено април, цената стигна почти нулата, даже на някои пазари петрола се търгуваше със знак минус. Завършваме годината пак с котировки някъде около 60 долара за барел, което ако го погледна в едногодишен мащаб януари, някои анализатори могат да кажат, че пазара е спокоен. Но пазара съвсем не е спокоен, защото от дъното до сега цената се е качила в пъти, може би 3-4 пъти е поскъпнал петрола. И то в една година, която транспорта беше в доста окаяно състояние, говоря за международния транспорт, самолети, автобуси, те пътуваха доста по-рядко, отколкото сме свикнали в предишни години. Така че потреблението на петрол беше доста по-слабо през, особено последните 6-9 месеца назад, а въпреки това котировките на петрола се качиха. Но винаги, когато говорим за суровия петрол, чисто пазарните фактори минават на заден план, тъй като геополитическите фактори, военните действия в някои региони на света, чисто пазарната война, спомните си срещу ОПЕК, срещу руските производители, имаше такива едни надпреварвания в пазара на петрола и това обославя тази несигурност. Така че от тук нататък никакви прогнози никой не би следвало да може да направи за цената на петрола, докато за останалите борсови култури може да се помъчат на база на търсене и предлагане, количество произведена продукция, преходни запаси. А и още повече, ако видим тази възвръщаемост, а парите търсят възвръщаемост, дали вече са удовлетворени въпросните пари от тази възвръщаемост? Да, много е странно и тук мисля, че
При петрола ни чакат изненади. Както в посока нагоре, движението на цената през последните месеци е твърдо нагоре, така и в посока надолу. Няма да се изнадам, ако този бум, който стана миналата година през март, цените да паднат много рязко, от близо 60 долара да паднат почти на 0 или на 5 или 10 долара за барел, това шокира пазарите и една такава ситуация води до непредвидимост за останалите участници на пазара. Господин Симов, много ви благодаря за тази картина, която ни обрисувахте и в която ни вкарахте всъщност в света на базови суровини, които всъщност са базови за много производства. Пожелавам ви всичко добро и до нови срещи. Благодаря ви.